Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, днес ще става доста интересни неща. Абсолютно всяко дърво, което има листа върху него, може да ни дропне мега ОП предмет. Като аз имам идея за едно предизвикателство, което ще изпълня. Разбира се, преди това да се случи, ако искате още подобни видеа на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня и че днес в 16.00 съм на живо в Facebook страницата, като има шанс да започна и по-рано, така че просто я следете, защото Facebook е счупен и не изпраща известия. Другото, което е най-лошият вариант, да не мога да пусна стрим. Да чукна на дърво, за да не се случи. А сега, да ви разкажа и какво ще бъде днешното предизвикателство. Ще имам правото да счупя 50 блока листа. Като с тези 50 блока и дропнатите предмети от тях, ще трябва да убия дракона. Според вас, дали това ще сработи? Защото колкото и ОП предмети да пуска, ако нямам късмет, накрая ще боли много. Разбира се, вие ако имате някакви идеи за предизвикателства и за други подобни видеа, може да напишете долу в коментарите. Освен това, ще питам Фокса дали иска да запишеме нещо, защото знаете, че той е по тези лудорийки. Проблема в момента е, че той ходи на училище, аз пък това работя и малко така се разминаваме. Но все пак ще направя всичко възможно това да се случи. А сега, да започваме! Моля? Нещо не съм включил като хората ли? Това май не работи просто с тия дървенца. Това ще даме малко време сега да намерим такива дървенца. Мен къде ме спауна? Без коментар. Опала! Ето че успяхме да открием, да видим дали сега ще сработи. Много се надявам, стискам палци. Уу! Първи блок и ми дропна бедрок. Какъв е този бедрок, бе? Бедрок, който има силк тъч. Окей. Майко мила! Гледайте какво става с семена. Какво ще стане, ако с този бедрок убия крава? Ще ми даде ли 60 паржоли? Да видим, предизвикателство. Всъщност прасето има по-малко кръв. Аз го ланшотнах. Въй, колко много ми даре. Добре, аз имам чувството, че с този бедрок ще успея да ланшот на дракона. Това ще бъде твърде лесно. А това е едва първият блок. Добре, време е за листо номер 2. Златни ябълки. Окей, чудесно. Тук имаме кирка, която е... да, доста си е ОП, честно казано. Имаме форчън 250. Много би ми се искало да счупя диамант с нея. Недарайт. Чудесно. Още един такъв бедрок. Няма що. Златни ябълки. Шарпнес 250. Недарайт мотичка. Съжалявам, не сме на село. Между другото, изгубих бройката. По принцип си ги записвам тук на стрим дека, като натискам по едно бутонче, което просто се покачва всеки път. Така че би трябвало да съм на 8-ят блок. Майко мила, лък! С Infinity Flame Mending Power Punch 250 и какво ли не! Сега, лоша новина е, че имам право само на тези листа и нямам право да фармя каквото и да било друго. Така че да се надяваме, че ще успея да попадна на броня, защото ми остават още 40 блока. Сериозно! Това е все едно бедрока, само че същата напомпа на диня. Опа, забравих, че това е силк тъч. Аз пък предпочитам да си я изям. Добре. О! Обувки! Netherite boots. Те ще свършат, предполагам, една чудесна работа. Още една диня. Бе! Разкаля се от тука. Каска! Аз и мисля, че ще успея и дори само с 20 блока да го смажа. Поне така мисля. Намерих си отчасти портала. Аз съм на едва 15-тия блок. Добре, може би ще успея да го сгубя. Лопата, която е напомпана на много.
би доста бързо. Мога да си я запазя. Бум! Още ни бутушки, съжалявам, те не ми трябват. Продължаваме напред. Тотем! Супер! Този със сигурност ще го използвам в битката. Бог номер 18. Кирка, която е недерайт. А те моите е недерайт. Аз си мислих, че моята камера то не си личеше. Добре. 20 или 100? Бум! Още ябълки. Така, сега за да го направя още малко по-интересно. И за да не прибирам и хвърлям предметите, които на мен ми харесват и не ми харесват. На всеки 3 счупени листа ще хвърлям четвъртото. Така че, ако ми се паднат 3 гадния, четвъртото е хубаво. Но е под номер 4, ще се наложи да го изхвърля. Така че продължаваме към номер 21 Ender Pearl. Чудесно. Аз ви казвам, сам ще мога да си го сгубя. 22-то беше това. Още едно. И следващото трябва да го изхвърля. Ау, бутушки. Окей, имам от тях. 25-то. Оу! Знаете ли, че с това не зная как се борави? Не, наистина. Това не се ли хвърляше? Нямам никаква идея, но ланшотва. Бум! Кирка. Изобщо няма да я взимам. Оу! Това ще го взема. Мале, тя направо ги спарява. Все едно съм на креатив. Тази братва направо е непобедима. И сега предметът, който ще трябва да хвърля са отново бутуши. Майко мила, тук върви само на бутуши. Дай нещо друго. Да видим. Отново братвичка. Така. Тези изобщо няма да ги взем, защото имам. И това трябва да го изхвърля. Не да райте. Добре, хвърлям го. И ми остават още 18 листенца. 17. 16. 15. О, това ще си го взема. Диня, която е отново напомпана за бой. Ови, очаквах малко по-така странни неща. Бум, това трябва да го хвърля. Ендър перли, жалко. Щяха да ми свършат работа. Всъщност на мен ще ми трябва за когато намеря портала. А! Добре. Супер, още едно. Това не ми трябва и това трябва да го хвърля. Бедрок, не ми трябва. Още 11 трябва да взема, ако не съм объркал нещо. Панталон, ще го взема със сигурност. Ябълка. Странно, каква е тази ябълка. А, и тя е напомпана за бой. Не ми трябва за бой, имам с какво да се бия. Това го хвърлям. И да речем, понеже изгубих тотално бойката, явно нещо съм объркал сметките. Защото спрях да си цъкам на бутончето. Тук е последни листенца, така. Тези трите имам право да ги взема. И последното нямам. Мотичка. Бум. Така, сега, по-трудното нещо е да намеря портал. Като за да намеря портал, ще трябва първо да отида в недъра. За да мога да направя тези чудеса на очи. Добре, това ще отнеме време. Защото трябва и обсидиан да намеря, и лава. Добре, да слизам да търся желязо. Я да видя крипъра дали ще ми направи нещо. Добре, има някакъв демидж. Охо! Охо! Окей. Okay. Това ще бъде изи. Защо ли си мисля, че ще успея да го ланшотна? Ма, от тия чудеса се самоубиват в мен. Да направим един крафтинг тейбъл. Я се разкарай. А, моля. Очички, направо ще си ги взема. Малко неща, които не са позволени. Но какво да се прави? Погледнете само какви други неща има. Брони, мечове. Леле. Ама аз нямах късмета да ги взема. Така, сега просто трябва да намеря портала с тези очи. Ето натам. И ще пътуваме 3 дни, предполагам. Много мразя да търся портали.
Къде отиде, бе? А, моля? Ето тук! Добре, успях да го открия. Най-после! Бум! А, лошо. Сега трябва тук да го търся, ако не се лъжа. Ехо! Има ли някой вкъщи? Оф, майко мила! За малко да го щупя. Леле, колко малко очи има на него! Добре, че и другите не ги изгубих. Така! Време! Аз блокове имам ли? Чайте, преди това да нафармя малко блокове, че там ще ми трябва пътека да си направя. Мисля. Това няма да ми трябва. Окей. Готови сме за битка. С брадата ще го цепя. Или знаете ли какво ще опитам с Бедрок? Това ще бъде подигравка с дракона. Ще опитам с Бедрока да го убия. Олере! Сега ако ме изгърби, направо чудесно. Ето го. Красавният ни приятел. А ето май ме видя. Добре, блоковете ще ми стигнат. Опасявах се, че няма. Здравейте, ендърмени. Ела бе, дракон. Ела тука да те бия. Не мога да летя. За жалост. Но не ми пречи да те скърша. Ела бре. Ела, ела тука. Здравей, ендърменче. Той, вижда ли ме? Сляп ли е? Кафе? Знаете ли какво? Захващам се за работа. Ай, сега ще го подпуша. Пали! Абе! Той ме удари! И почти умря! Ама, я съм на доста малко. Се не види. Не, чак толкова слаб, колкото си мислех. Ендър перла? Ау! Бум! Чакайте, че аз не съм от най-добрите с ендърперлите. Така, сега това ще вкара доста кръв, затова трябва малко по-далеч. Това е супер! Удари се в мен! Искам да го ударя! Той ще се самоубие! Ако още няколко пъти му удари, ще се самоубие. Ела бе, приятел. Е сега като му махна регенерацията, ще види той. Къде си? Някъде далече избяга. Ето го! Един удар! Само един удар искам да ти направя. Се не види. Аре бе! Така, ела, ела! Право към мен! Ей, не успях да го ваншотна! Може би с брадата ще трябва. Ау, някой ми си ядоса. А го пръснах направо. Чайте да не го прехвърля са, мо. Да, да, ще го прехвърля аз. Блокове, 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 блокове. Цена ли го? Темит. Това заклещи ли се? Добре, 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 добре! Почти е мъртъв! Та му се не види! Не успях да го убия! За много малко бях! Стой, стой, стой! Исках да му скоча! Този път го уцелих! Чудесно! Чупя го! Не успях да го щупя, но... Още една ендър перла имам последна. Това е! Ела бе, приятел. Едно, две, три му останаха. Трябват ми малко ендърмени. За да стане по-бързо работата. Чакайте.
Предлагам след това да ги убия. Че ще имам по-голям дроп. Да. За това говоря. Чудесно. Ау, тия са доста високо обаче коли. Ще трябва да се катерим. Той пак се реген, намале колко е досадно това. Някъде наблизо е. Меглична. И оправи се. Да ти се види гадняра ти. Питам се да се кача горе, обаче не успях. Последната кула. Не! Не успях. Стой, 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 мирно, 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 мирно! Убий го! Yes! Узбе! Бая тежко му сипах. Ами определено с тези предмети не беше никак трудно да се убия дракона. Та до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако искате още подобни, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.